Търси едно видео. Искам да видиш едно момче на твоите години как разсъждава само. Добре. Ето го. Слушай бе. Здравей, ако си глух, но въпреки това ме чуваш, искам да ти кажа нещо. Уважавай майка си. Без значение дали си роден или те първа предстои да се родиш. Уважавай майка си. А за тези, които ме слушат и все още не са родени, сега е момента. Не оставяйте майка ви да се мъчи сама. Хванете се за ръката на доктора и излезте сами. Спомни си, че само майка ти те е виждала, когато си бил без зъби. Що майка ти е казала, че твоите приятели ти влияят зле, просто спри всякакъв контакт с тях. Ако майка ти каже да си облечеш зимното яке, докато навън е 40 градуса, не го мисли, а я послушай, защото само тя знае как се чувстваш. Като цяло слушай майка си, без да изразяваш своето лично мнение. Майка ти е причината да си тук на земята. Искаш ли роза? Ако все още се чудиш какво да учиш, запиши медицина, право и след това веднага авиация. Изчети 150 книги по ядрена физика и гладувай в продължение на 20 дни, решавайки задачи по висша математика. Спомни си кой е бил до теб, когато не си можел да говориш. Да, точно така, твоята майка. И ако един ден решиш да се правиш на голяма работа, си спомни как майка ти те е кърмила. Чули го, бе? Чули го момчето как разсъждава, бе?